Едно от основните правила за продажби е това, че не продаваме на непознати. Какво означава това? Може би на вас ви се е случвало, когато някой ви изпратя заявка за приятелство, например, в Facebook, и в момента, в който я приемете, веднага получавате съобщение, което гласи: аз се занимавам с еди си какво, искаш ли да си купиш? Нали, накратко казано, това е смисъла. Никога не го правете това нещо, защото първо е отблъскващо, едва ли някой ще ви отговори на това нещо, дори да ви отговорят, процента вероятно е съвсем малък. И второ, няма да имате никакъв успех, защото хората, които не ви познават, които ви виждат за първи път, които ви чуват за първи път, няма да купят от вас, защото те не знаят кой сте, с какво се занимавате, камо ли пък дали имат нужда от вас, дали това, което предлагате вие, всъщност променя техния живот в по-благоприятен начин, дали решавате някакъв техен проблем или им помагате за постигането на тяхната цел. Затова в никакъв случай не продаваме на непознати и колкото и да е изкушаващо, отделете времето да опознаете човека, с който говорите, и чак тогава, след като вие сте преценили, че вашия продукт или услуга е подходящ за него, чак тогава да му кажете, да преминете към търговския разговор и да му кажете: аз мога да ти помогна последния начин.